чакалнята метаен здрач, а вътре инструментите звънтят. Устата е врата на ада, отворена от демон. Лечителят като палач стои над мен с огромни клещи и няма милост, само страх от мъки нечовешки. Зъбът трепери корен зъл, в коста забит като стрела. Изтръгването съд и път, спасение от плът с отрова. И колко мъдрост има в това. За да живееш трябва, макар и с болка, да се отърваш от ненужните неща.